играем Click Live. Тая игра има много реклами. Така че може и да ги кътна всичките. Ще ги махне. Ми даде да пусна за един първо спининг. Тогава. Уау! Ще съм на 12 ниво. Тези пенсиите. Така. Nothings. Така. Income. Така. Мълчи. Намаксихме това. И това, също намаксихме това. Мозъка на Макс, белите добре са на Макс, сега и това ще направим. Остатък. Не. Ще полека. Работа ще звъннем, като тръгнем да излизаш. Добре, то. Георги, разбра ли? Какво? Да се облека, с спортник да сложи чорап. Имаш 5 минутки, момченца. Не съм майка ти, пак ти казвам. Ще те оставя. Да, ти си баща ми. И ще пикне тук свалянето ли ми? Да. Другата... Да. Нашето не ми е... Много ли е схванато? Нашето що не е? Защото там е така се трих. Нещо беше почти като коко. Хайде. 4 минути имаш. Да. Ти си имаш майпад, момченце. Що накараш да крещи? Остави телефона. Добре. Космахали, хора ще... Опа. Какво ще да кажа? Да. Ако искате, извинявайте за краткото видео. Ако искате, ще мога да снимам още. Вижте какво ще да кажа. Извинявам се за краткото видео. Отново, поне почти всички мои приятели, мисля, че всички даже мои абонати са мои приятели, които ми гледат видеята. Ако може да ми кажат коя игра искат да играе, и аз ще играя. Да знаете.